Ма отидете и съберете се на едно място, защото така ви се виждат само главите. Може светли ще да тебе, бе. Аре, Владко е готов. Кристиян ми сам. За снимка, да не? Ари, уе, почвайте. Откъде почваме? Раз. Чакай. Припада, нали? Припада. Не, да, първо. Чукаме в газа. Да. Раз, два. Ей! Чукаме в газа, служи ми го в устата и отново подай ми го в путката. Разтвори газа, да има спера носа. Чукаме в газа, служи ми го в устата и накарай ме да се разплача. Но аз съм парцал, чука целият квартал. И така, момчета, имаме си плячка. За тази вечер светимена играчка. Вика и мърлячка, кръвата си бачка. За системата, която семейства ни мачка. Взима през носа уискито директно от чашка. И винаги се лашка в позата маняшка. И нека всички предица на опашка да й покажем компанията веселяшка. И другото ни го знам.